че като трябва да чета нещо и рязко започвам да недовиждам. Лекарят ме прегледа и ми каза, че нямам проблем с зрението, просто трябва да науча азбуката. Сега вижте как ромските майстори на комиците учат българската азбука. Аплодисменти за Любо Нейков и Руслан Маинов. Жони! Жони! Ела тука! Слушай, ама сега внимателно. Расиста каза, че повече никаква работа няма да ти дава, да ни дава, докато ти собствено не научиш български език. Разбрали ма? За това сега ще те научавам на български език. Да. Да. Започваме с буквата, с азбуката. Буква по буква, цяла азбука. Гледай сега тука. Това какво е? Виж това нарисуваното. Да. Коя е тая буква? Буква А. Защото нарисувано 11. А, така. Следващата буква коя е? Това е буква Б, защото нарисувано буклук. Буклук си ти. Това е 11. 11. 11. 11 с Е. Това е В. Това е Веско Маринов. Какво е? Веско Маринов. Как Веско Маринов, бе? Къде го виждаш тук Веско Маринов? Веско Маринов пее, затова се поти, падат капки, под това са капки от Веско Маринов. Затова В, Веско Маринов. Не, това са капки дъжд. В, вали, вали, В. Вали. Вали. Следващата буква. Това е В. Волан. Това е Г, геврек. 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 В, геврек. Геврек. Следващата буква коя е? Следващата буква е Р. Ръка. Не е ръка. Това е дай някой лев, бабатко. Дай някой лев. Дай някой лев, бабатко. Това е дай някой лев, бабатко. Да. Това какво е? Това е буква Ж, защото това е жената ти. Това е буква Ж, защото е жаба. Жаба. Жената ти жаба? Да, жената ти жаба. Буква жаба. Ж. Жаба. Само жаба. Само жаба. Жената е друга буква Ж. Това е За. Какво е това? Заек. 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 Буква З. Буква З. Заек. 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 Буква З. Буква З. Това какво е? Какво е това сега? Жаба и заек. И. Жаба и заек. И заек. Следващото. Това е Йордан комшията. Това е йога. Дони, йога. Дони. Йордан комшията, йога ли? Не. Това е буквата Йо. Йога. Това го знам, това е К, кацетофон. К, кацетофон, правилно. Следващото. Това е... Какво е? Лаптоп. Това е Л, лаптоп. Лаптоп. Лаптоп е това. Това какво е? Това го знам, това е Л, лаптоп. Не. Това е маптоп. Маптоп. Това е лаптоп. Това е лаптоп. А това е маптоп. Това лаптоп и мап. Лаптоп и маптоп и кастовони, макарони, макарони,
колони. Правилно. А сега? Какво сега? Няма нищо, сега. Не, нищо, правилно, не, нищо. Това какво е? Това го знам, това е фафла. Не. Това е паркет, паркет. Това е паркет. Паркет е това. Паркет. Това е паркет. Това е паркет. Това какво е? Това е таралеж. Да. Само, че това е таралежка. Как разбра, че това е таралежка, пак да те питам? Таралежка е женске. Аз не съм нарисувал всички срамоти сега тук. Хубаво, добре. Това какво е? Това е паркет. Не, това е фафла. Това е фафла. Това какво е? Това го знам, това е Ето, COOH, CH2OH, това е формулата на хилуронова киселина. Това е Кой, бре, страшен си. Аз това не го знаех. А това какво е? Това го знам. Това е Дай някой лев, бе, бат. Не, това е дай някой лев, мамако. Дай някой лев, дай някой лев. Не, ти дай някой лев, мама. Не, ти дай някой лев, мама. Дай някой лев, мама. Ти се разиш. Нищо не разбра. Жени, дай някой лев. Ти на мен. Дай някой лев да те уча.